5 неща, които хората изхвърлят, без да подозират, че струват пари. Кашон от телевизор, например, може да струва около 50 лева. Наши клиенти, които търсят транспорт във Варна за техни покупки, рядко пазят опаковки от техника. Само че днешните телевизори могат да се счупят, ако ги погледнеш накриво. Затова и кашоните се търсят, когато телевизор трябва да се премести на ново място, без да стане на сол. И говорейки за транспорт, това е колекцията ни от палети, които струват между 5 и 20 лева всеки, в зависимост от качеството. Търсят се не само с цел транспортиране на пратки, но и за дървен материал или за направа на мебели за открито. Когато почистваме апартаменти или гаражи, понякога намираме забравени стари инструменти. Много от тях са запазени и напълно използваеми. Дори могат да имат антикварна стойност. Попадаме и на стари дървени щайги, кутии или военни съндъци като този. От него може да стане доста здраво импровизирано шкафче или мебел в подходящо заведение, а някои хора дори ги търсят, за да ги ползват като пчелни кошери. Работещата и запазена много стара техника също е ценена от колекционери. Старо радио може да се продаде за поне 20 лева, а рядък ретрокомпютър в добро състояние може да струва повече от нов. Но най-ценното за нашите клиенти е времето. Нека улесним и вашето преместване с нашите бързи транспортни услуги и склад под наем. Обадете ни се или ни пишете във Facebook.